Verbon, Verbal, Givet, Givini. И някои са толкова... Толкова са огромни. Огромни, че през тях се правят тунели. Добре, значи вижте, казахме животно, казахме и растения. Значи можем да продължаваме още, но правим връзката и с коя наука там. Човекът и какво беше? Природата да научите. Благодаря, ще стане и биология в седми клас. Ето ви връзката и с нея. Сега вижте, друго ще ви питам. Затваряме очите и се пренасяме някъде, се пренасяте заедно с мен някъде. Е, в Австралия рано още да ходим. До година за това време ще сме да в Австралия. В Нова Зеландия искаш да кажеш. Така. Добре. Значи, сега внимавайте. Возим се с вас на една лодка. В един момент ви се иска, внимавайте, така някой да се подаде ръчичката и казвам, внимавай да не останете без няколко кръщчета. Не да не продължа разказа, слушайте внимателно. Наистина прилитат малките колибри и когато решим да слезем все пак от лодката, става трудно проходимо, служим си с мачете, за да преодолеем този зелен ад от тази богата растителност. И там съзираме много симпатично животинче, аз много си го харесвам, защото ми прилича на някой. Ленивец. Ленивец. Така той си спи, пролазва една огромна змия, анаконда. Това беше тя? Най-дългата света. Къде се намираме, бе, дами и господа? Къде се намираме? Колибри, тирани. Къде се намираме? Евгения. Коя? Точно джунгли, учихме и в Африка. Къде? Южна Америка, но кажи името на тази джунгла. Кажи името. Екваториално, кажи името. Мори. И къде е точно? Амазонка, амазонската джунгла. Амазонската джунгла, точно така. Най-огромната. Защо го споменах и къде ще не правим връзката с следващ предмет? Той не се изучава, но ние често говорим с вас и с колегите по човека и природата коментирате. Наричаме тази Амазония зелените дробове на планетата. Защо зелените дробове? Петя беше първа. Бълът, какво? Бълът, кислород. Точно така. Оттам излиза и вдишват въглеродния диоксид. И ако това нещо човечеството го изсече, всъщност ние много ще загубим и би трябвало да го опазваме, защото има и такива сигнали. И още нещо ще ви попитам, момичета и момчета. Ако сега тръгнем с вас и се пренесем с килинчето, къде можем? И носят прекъсната една чанта, сигурно сте гладни, то я съм гладна. Малко замразени филенца. Къде най-бързо ще си ги сварим и ще ги покапнем? Къде най-бързо? Не. Не. Силно? В Йелоустонския национален парк. Слазали пилето, покапваме го за няколко точно какво ще използваме. Гейзерите. Да, на гейзерите. И сега за да правим връзка, айде ви видя сега, госпожа Стойнова, слушай се сега. По времето на турското рабство, което България още била по турско рабство, сега ще кажа учениците, този Йелоустонски национален парк е обявен за какъв? Първия национален парк. Ма забрави година. Кажете ли, госпожа Стойнова? Право на чутените удара, 1872 година. Точно така. Много можем да пътешестваме с вас още, съгласни сте, нали? Много интересни задачи можем да решаваме последно. Те, ако се качваме с вас, вие сте се качили в едно такова по-голямо гушче, аз, макар и на толкова години, ще се движа заедно с вас. И вие няма да ме изпреварите, ако сте в бус, аз ще ходя пеша. Къде отиваме? Къде отиваме? Къде отиваме, за да се движим заедно?
Колата някъде го чувам. На езерото ти ти как да се изкачваме? Това беше това езерото. Най-високо се колата на езерото. Което живее горе, но поради височината он без малко 4000 метра. Казахме, че там и фасула, колко време ще го чака някой да се чака? 18 часа ще има се чакате да ви сваря фасула. Така. И тук, където и височина са на момичета и момчета, преди малко вие видяхте Великденските острови и познахте ги тук, Великденските. Видяхте и древната столица Куско на индианските племена в Андите. Но там видяхте и фигури на едни животни. Кои бяха? Какво беше това някъде? Едни? Златото Наска. Не ли Аляви Наска? Златото Наска. Ами, момичета и момчета, за него ви имате и за домашния. И много добре си спомняте, че там се споменаваше за тази дама от немски произход Мария Райки, която е посветила 47 години от своя живот, целия си разумен човешки живот, за да открие загадките на Златото Наска. Но и до днес, каквото и да каже, и ми казват, да, направили са за летище. Да, какво летище? Ами нещо там са имали някакви балони. Но аз казвам, защо да не са извънземни? Да? Само казвам, не, свидетели ми са не това, че от мен. Така, но много хипотези чела си и ти, Лива, така че остават загадки. Ето ги тези загадки, които аз мисля, че вие спокойно можете да откривате. Защото, момичета и момчета, човек постига нещо, когато иска. Но за да го постигне също, не трябва само желание, трябва да имаш и знания. Все отново ще ви прочета нещо. Отиваме към края, разбира се, защото се изморите. И много нещо се оплашихте, сигурно. Пишат своите или какво. Внимавайте си, да? Това е тази дебела книга. Какво правите тук? Аз съм географ. Знаете ли? Какво е географ? Това е учен, който знае къде са моретата, реките, градовете, планините, пустините. Прескачам, разбира се. Географите, каза географът. Географиите, каза той, са най-ценните от всички книги. Никога не остаряват. Много рядко някоя планина променя мястото си. Много рядко някой океан остава без вода. Ние пишем за вечни неща. Тук чух вече, вие видяхте Малкия принц на Антуан де Екзюпери. И още нещо, с което наистина ще завършим. Върнете си, повече няма да пишем, няма да изчисляваме. Тестове няма, но... И така, последно, момичета и момчета, слушайте ме, в началото аз започнах урока с това, че говорим за приказки. Нека се опитам так пред последния час с вас да се разделим по-емоционално и като задиличвам вашето любопитство, както трябва, надявам се, преди всеки континент, с който се запознаваме, ще се запознаваме. Когато изучих географията в 6-ти клас и мислено пътешествие с чудните кътчета на континентите, всичко ми изглеждаше като в приказка. И си задавах въпрос, какво ли толкова имат да ме впечатлят останалите континенти? И защото аз все още обичам приказките, се оказва, че приказката продължава. Имало едно време. Една страна, наречена Дания. Страната на Андерсен, разказвач на приказки, разположен на полуостров Ютланд върху 406 острова. Третия по големина град Одензе, разположен на полуостров Фьорд, е роден великият Ханс Кристиан Андерсен. Кой от нас не се е прекласвал по приказките, дивите лебеди, храбрия Логан и така нататък. Освен това, Дания е родна територия на световно известната империя Лего. Там през 30-те години на 20 век
Оли Кристиансен създава първите играчки Лего, което означава в превод играя добре, които са познати в над 120 страни по света. Приказката продължава. Мъгла и влага посрещат пътниците в тази прекрасна страна. Чува се само възмутено мучене. Изведнъж облаците се вдигат, като театрална завеса и човек се озовава сред стадо овце на прекрасна морава, ширнала се до хоризонта. Това са прочутите ливади в Южна Франция, които се превръщат в онова прекрасно сирене, наречено Рокфор, който се изнася в над повече от 100 страни. Далечината се виждат самотни ферми. Попаднали сме в приказка дива и прекрасна. Легендата разказва, че един млад овчар бил заслепен от една девойка и тичал по дири и седмици наред. Заслепен от любов, миличкия той, забравил да си изяде сандвич. Когато примрял от глад, похапнал сандвича, забелязал, че посебнето е имало зеленикави петна. Но вместо да се развали, то останало още по-вкусно. Така благодарение на влюбения младеж, малкото селце Рокфорд се чучуло в цял свят. Приказката продължава. Намираме се в Източна Европа, край село Слупище, на 22 км от Валдайските възвишения, където извира река Волга, най-дългата река в Европа. Пътят се вие през гъсти гори от смърчела и бреза. Навред се виждат от остатъци от ледниковия период преди 2 милиона години. Заплатени участъци, покрити с блатна растителност. Вървейки, неволно те обхваща някакво особено чувство на таинственост. То се подсилва и от оригиналните скулптури от дърво, изобразяващи горския дух. Той с протегнати ръце сочи пътя на гората. Приятно е да вървиш такава обстановка и да очаква среща с нещо необикновено. И ето, пред теб е дървена арка, на която пише «Извор на великата руска река Волга». От тук по дървен мост се стига до извор, покрит с дървена постройка. Метална преграда предпазва от нежелано падане във водата, а тя е тиха, спокойна. Вглеждайки се в нея, виждаш как от дъното също като живо сърце на отмерени интервали се изпласква вода, която, образувайки поток, поема своя дълъг път до Каспийско море. Тук е сърцето на Волга. Поисква ти се да пиеш от извора. Водата се пие на колене и то не само защото не е възможно по друг начин, а и символично. Трябва да се преклониш пред величието на голямата река, която се ражда тук. Стоиш опиянен от това чувство, което може да изпита всеки човек. Само когато е преживяно. Приказката продължава. Дами и господа, надявам се с вас и до година по същия начин, с много настроение, с много хъс да участвате в моите часове по география. Бяхте страхотни. Благодаря ви, за мен беше удоволствие.